Метростанциите в София могат да подсонят близо 900 000 души. Според архитект Димитър Димитров, за да бъде сигурно убежище една метростанция, още при построяването и трябва да се монтират врати с определена дебелина. Идеята е да запечатат подземното пространство. Няма никаква възможност, подчертавам го, да се използват тези укрития, укрития според тях, тунелите за подобни цели. Само забележете, те и конструктивно не са обезпечени. И 100 човека да бъдат, как се поддържа този елементарен битов проблем? Питейна вода, чист въздух и туалетни. Да не говорим за храна, за всичко друго. Според архитект Димитров, от всички бомбоубежища на територията на столицата, сигурна защита може да предостави само едно. Двореца на културата, ако отворите старите снимки от там, от 4 пилона, на които се крепи всъщност, около които е вътре в залите и всичко това, това нещо гарантирано, даже метала, който е вграден в тази сграда, е повече от метала на Айфола, такова като тегло. Там и бетон, и всичко е направено и може да издържи ядрен удар. Бомбоубежищата се превръщат в тема още по времето на студената война. Експертът по спасителни операции в екстремни условия Иван Кристов споделя, че през 80-те години на миналия век става свидетел на построяването на подземен хотел край Ботевград. Представете си тази пететажна сграда под земята, още като един айсберг. И понеже моята сфера беше на охраняване и поглеждах как имаше един голям киносалон вътре за тях, и идеята беше, че ако има ядрена заплаха, просто елита се отива под земята. Това означаваше големи складове за храна, дебели врати, които се беше като една подводница. Години по-късно решава да построи нещо подобно за семейството си. Домът на спасителя за бъдещето, както го е нарекал Кристов, се намира в един от скъпите столични квартали.